Както ви казахме, днес нашето любовно предаване ще бъде украсено с Лазар Кисьов. Той ще ни бъде на гости, понеже нито една любовна двойка, която поканихме с играта, не ни удостои с честа да дойдат, понеже всички Иво, те са влюбени хората, стоят пред екраните, в момента ни гледат. Единствено Лазар. Да, единствено Лазар беше свободен и той успя да дойде при нас. Човекът ти, той си има гача, не си мисли, че е свободен. Еми. Малко съм почехал, но сега успях да се освободя за малко поне. Почехал ли си? Тази подстелка. Нашето предаване днес изцяло е много любовно. Да. И сме на такава тематика. Пускахме анкети преди малко. Имаме и любовни трейлери на филми. След малко ще пуснем на зрителите. Така че основно ще си говорим за любов и с теб. И още нещо. Да. Дай, няма проблем. А любов, сега какво хващаме, кое е по-добре? Първо обаче искахме да си поговорим за новото ти видео, Заместител. Да. Лазар, ти си от Music Idol 2. Точно така. Това е първото ти видео, така ли? Ами не, това ми е второто видео. Първото видео ми беше към So Far Away. Това ми е първата песен, която направих. След това последва втора песен, която за съжаление нямаше видео. I Feel Your Love. И сега Заместител, първият ми сингъл на английски, на български. Тя е на български тази песен. Да, на мен ми се искаше да е на английски, но няма реч. Може да направиш и версия на английски. Еми няма, то на български два се слуша, кава не че го. Е, това е. А защо Заместител? Защо Заместител? Ами така дойде, спонтанно си дойде като текст и музика и всичко, не знам. Чувстваш ли се като Заместител? Ами принципно като цяло човек, аз като пише някакви песни, ги пише по някакво така нещо, което съм изпитал, нещо, което съм го почувствал. По този момент така се случи, че ме за... Но хайде пак, моля. Няма. Не, дей. Оставиха те. Да, оставиха. Отрязаха те. Да. Скъсаха те. Не, отрязаха не. По-скоро ме изоставих. Наистина заради това ли го написа този текст? Ами така ми даде спонтанно, нали? Като човек, като си изживял нещо и винаги, когато го изпитал и го опише и го направи музика и се получава някакси. А това е за предишната ти приятелка става въпрос, която те е изоставил, не за сегашната. За по-предишната, да. А сегашната знае ли, че тази песен е написана за предишната ти приятелка? Знае, да. Един въпрос. Означава ли това, че ще правиш винаги клип с всяко едно изоставане? Ако има пари, да ти кажа. Ще бъде много. Следващото видео, първо, ако си станал баща, може да бъде татко, за да го кръстиш. Ще е интересно. Аз вече, въпреки че не мисля скоро с там. Ето говоря за по-бодри неща. Да, не за татко, за бебета и за... Това не е ли бодро? Защо в клипът се разигра тази сцена с едно момиче, хвърля някакви... Ти ли си играеш ролята на... Не, аз само разказвам. Те там се бият и се давят. Това ли се случило и при те, защото ти кажа, че това е поистинска история? Щеше ми се да мисля да я отдавя, но не се случи това, не шегувам се. Не. Значи е било доста заразирателно. Ами не, то като човек, като има силни чувства и като... Но въпреки, че се пее, че Заместител няма, Заместител има на абсолютно всичко и човек просто преживява тези неща. Да. Разбира се, остава някакъв отпечатък в неговото сърце и така. Ти успя да я заместиш все пак, нали, с новата приятелка. Да. Добре, разкажи ни нещо за видеото, за клипа. Значи видеото е дело на Мартин Райковски, е режисьор. Бебо Хаваджиан е оператор. Любо Янчев направи постпродукцията. Още много, много млади хора, които участваха в този клип, този проект. И много се радвам, че работих с тях, тъй като нова енергия, нови неща, някакси много... Знаете, че се получи много добре. И имаше едно много добро настроение на снимачната площадка и така. Това, което на мен прави впечатление, вярвам и на всички наши зрители и твои фенове дори, е, че тази песен наистина изглежда някакси едно стъпало още по-нагоре. В смисъл, на мен звучи много по-яко от другите неща, които съм ти слушал, които спомена първият ти видеоклип. Да. Другата песен, която звучи също доста модерно в днешно време, типичните румънски хитове. Uh-huh. Обаче това някакси едно стъпало над тях ми изглежда. Ами аз се радвам, че се приема наистина така и сега и в много класации участва песента и така върви доста напред и хората я слушат и предполагам, както си говорихме с тебе, че защото е на български език, а не защото е на английски. А пък и, или може би, тъй като се получива наистина много истинска песен и хората могат да я почувстват и така. А ти сам каза, от деве си говорихме, че първата ти песен се е пуснали в чужбина, обаче... I Feel Your Love е тази втората песен, ли? Да, втората. Беше да, чужбина, България... но някакси тук не се завъртя, не. Въпреки, че беше препратена на всички радиа и така нататък. И някакси се, може би, защото беше прегледал много румънски неща, има и се вливат много друго. Да? Не знам, пък и повечето български медии не залагат да пускат българска музика, тъй като не е оборотно, сигурно, не знам. Не е оборотно да се пуска българска музика. Знам ли откъде я знам? Не, бе, те се пуска българска музика, но малко е така. Малко е така, да. А да те питам друго нещо. Смисъл, ти си бил в един формат, който е за музикални таланти в България. След краят на този формат, какво се промени с тебе? Защо има ли някаква промяна, освен че сте дали по телевизията?
Ами да ти кажа честно, в България форматите в България въобще няма нищо общо с форматите в чужбина и това, което наистина се получава, че получаваш една популярност, която ти трябва може да използваш и разбира се залагаш цяло на своят талант и на своето продуциране. Предполагам, ако се намери някой, който да те продуцира така. Ти само продуцираш ли си? Да. Колко ти струваше клипа? Кой този клип ли? Да. Еми да кажем на... Приблизително. Еми 4 нещо. Не мисля, че това е нормално в страната на музикант, който би искал да бъде примерно популярен и такова нещо. Ами, трудно е, нали? Е, България, нали знаеш, че всеки си нещата да така стават, всеки разбира от всичко и всеки... Не, наистина не е така. Аз смятам, че човек трябва да седи цял екип, за да може да се хранат и те, да има гримьори, които и те да се хранат, не само да се такова и така. А ти имаш ли участие? Да, участие има, слава Богу. Сега, особено София, заместител. В София не, по-скоро в провинцията. Uh-huh. В София тук пее в един много хубав пиано бар. Uh-huh. Чистак нов. Абе, чистак нов от миналата година, но пък е много вече... Така... Да, много забавно. Еми това е. Аз предлагам да видим видеото, да не ги мъчим зрителите повече, за да видите заместител на Лазар. Гледаме заместителя.